семафорка, а? Кой става на фока му? А? Ти дълъг път измина. Флора? Флора? Я погледни места. Ох, трепирушка. Няма. Пак ти не кажеш ми нищо. Купен да. Айде мафорката. Купен да. Айде те. А така по такова си пътека, как си взема това? Пропада. Флорката пропадаш, маманинката му. Айде, давай. Давай, излез тук на пътечката. Айде, Флорка. Да, ще беше като на метко така, да не към глава. Аз съм пуснала на клипче.